как буквално преобразих тези скучни фарове в тези нови фарове. Буквално с една боя и едно лепило. И фурна или хитгън, каквото има. Като за начало свалете фаровете от автомобила. Болчето не се щупи. Покая. Болта не се щупи. Раждата е тежко нещо. Сега пробвам го развърта сега. Тук имах проблем с ръждата, затова трябва да накисна болчета с кола, за да мога някакси да ги развърта. Тъй като чакам и да се накисне в кола и да падне ръждата, ще махнем и това, което също играе роля. Развъртях му болчета, цак, издърпа го и това. Сега време за ето. Ей, бабайка. Да, Хюстън. Проблема остана, аз съм го правил грешно. Да, също така в началото въртях ключа на грешната страна и тук може да видите, че най-накрая му намерих чалъма и го оправих. Тук има болчо, което няма да представя как ще го изкарвам. Така, проблема е решен. Окей, излиза. Вижда ли се? Ето и кабелче. Трябва да се натиснат щипките му, или каквото е, и да се издърпа. Цак, ох майко. Оп, и штрака излезе. Идеално. Фар номер 2 е в моите ръце. Ох, този звук не ми харесва. Може да ударите един лайк и сабскрайб заради котката ми. И штрака излезе. То дърта работа. Кой искаш? Дърта кола, дърти проблеми. Така, след това трябва да излезе. Тумунчор, златни ръце. Да, добре, излезе. Ще бъдат боеди сами. Тъй, тук някакво получно правим. Следващата стъпка е да не правите това, което аз правя в момента, защото така ще разместите фаровете. Но, ако имате болтове, които държат двете пластмаси заедно, под фара махнете ги, аз имах такива и ги махнах. След което трябва да нагреете или с фурна, или с хитгън фара ви, за да може да го отлепите. И процесът на отлепене зависи от вашия фар. Честно казано, мой имаше щипки, които отворих с отверка. Също така, ако го оставяте във фурна, гледайте да не докосва никакво желязо. Аз го оставих на дървена дъска. И честно казано, това е. След като го отлепих той нещо, виждам, че ще трябва да махам болчета. Тежко ще правим и ще махам и болчета. Ще махна всички болчета, които виждам, защото си нямам на представа. Поне съм честен, наистина, нямам се на представа. Поне тук няма ръжда. Най-накрая ще мога да махна, от тук виждам, че мога всъщност да махна тази жълта пластинка от мигача. Така, даже първо нея ще махна. Ага. Тидият най-много ма дразни. Значи само без него е 10 пъти по-добре. Само да ви покажа този детайл да го запаза и тук да му направим очна линия вейви. Ай към мазята да го шкуркам той и да ги боядисвам. Че трябва да се намеря торба, върху която да боядисвам. Не е най-добрата идея да шкурите с такова, обаче става по-бързо. Е доволно, честно казвам. Започнах естествено да шкуря старата боя от самия фар и го подготвям за боядисване. След като сме го шкуркали, трябва да е добре измито, не трябва да има прашинки, и това трябва да е чисто. Изимате боята и си четете пътването, трябва да я раздрусите естествено. Аз мисля да направя 3 слоя, както правих с джантите. Лак не мисля да слагам, но ще е добре да сложа. Не искам да стават гланцови, искам да са матови, ама ще видим. Ако сложа лак, ще имат поне някаква защита. Сега, като аз дори основа не слагам в момента, ако виждате. Ще да е добре основа да сложа, ама като такова. Така, ще пробвам първо боята как пръска. Идеално. Чувам, първия слой трябва да е по-лекичък по принцип. Много става, ама нищо, поне няма наслоено. Това е по-малък и по-простичък за боядисване, като гледам. Усвоих малко повече, ама добре изглежда. Чай да видя отблизко. Да, няма наслоено, тъй че трябва да е добре. Хело! Значи, след като изсъхнаха, затова втория слой е по-тежък. Но в нашия случай може би ще е същия, защото първия слой малко прекалихме. Така ще бутна сега това тиксо, видим дали ще залепи някъде.
Раздрусваме пак малко. Сега аз преди малко започнах и така да го боя. Ами, има места, на които не е много равно, но не тук отвътре някъде видях, че не е много равно, е това може би. Ама като цяло, не се лича много. Е тук. Не е фатално, честно казвам. Ако не ви бях казал, нямаше да го забележите, тъй че няма да се оплакате. Така, последния слой. Very curious. Well. Доста найс. Това тук ще е по-зле обаче. О, да. Също не, това е по-добре. Тук нататък почнах да сгубявам пара, обаче преди да го сгуба сложих LED ленти за мигачи за дневни светлини. За жалост нямам кадри как ги слагаме, но те са буквално 3 кабелчета за свързване и откъде ги купих ли? Купих ги от китайските сайтове и те си дойдоха и с инструкции. Буквално са 3 кабелчета, не е нещо фатално. Също така лепилото, което беше по фара, беше доста старо и го сменихме с ново. Това може би беше най-скъпото нещо цялата работа. И ето така изглежда крайният резултат на тези фарове. Ако искате видео как става това с мигачите, може и да направя такова. Не са нищо скъпо, но не е и нещо толкова сложно, честно казвам, но по-сложно е да се бои са те фара, повярвайте. Това беше. Ще видим следващото видео. Надявам се да съм ви помогнал. Единия го шкурках, другия не го. Да, му да се абонирате и харесате това видео. Чао.